Това бяха едни хубаво изкарани години, в които се обогатихме с много знания, запознахме се с много приятели, с които поддържаме връзка и до днес. Мога да кажа, че аз преоткрих себе си в това училище. Намерих най-близките за мен хора, които мога да нарека истински приятели и с които не само в училищно време съм с тях, но и извън училище, и това са ми наистина най-близките хора, които намерих от това училище. Има подход към всеки ученик, набляга се на изучаването на езици, приятелска атмосфера. Добри учители, добра обстановка. Обстановката наистина е много приятна. Много по-спокойно е училището в сравнение с държавните училища. Определено учителите обръщат по-значимо внимание на учениците си, тъй като имат възможност, понеже сме по-малко в клас, на всеки да се обърне по-отделно. Бях се решил, че искам да изучавам езици интензивно. И ми хареса, че тук има такава опция английски, немски. На мен ми се отдаваха езиците и исках да вляза в някоя езикова и нашите прецениха, че ще бъде в частна езикова. I come from Switzerland. Overall, I like it here. Teachers are extremely nice. They help you learn. Overall, they are very nice and helpful and very informative. Изключителни учители, много приятни хора и доста красива локация. А това, че обръщат внимание на абсолютно всеки. Ако някой изостава, ще се отделят времето да наваксат с него материала. По всички предмети всяка една учителка отделя специално внимание, обяснява се добре материала, така че да бъде разбираем. Учителите са добре преподават материала. Аз съм много доволна, защото обясняват много добре. Учителите са прекрасни, често казвам. Не сме много паралелки, коридорите са спокойни, няма викове, крясъци, няма напрежение. Супер е според мен, защото може повече внимание да се обърне на всеки по-отделно, отколкото в сравнение с един клас от 30 човека, например. С по-малък клас е много по-добре, защото има повече дисциплина и по-добре се разбира. Приятно място е. Приятни учители, приятни съученици. Обстановката в класната стая също е много приятна. Изключително. Прекрасно място.